Любомир Бурларски. Още веднъж аплодисменти за тези деца. Те са родени в паметни години за Локомотив Пловдив. 2003-2004 година, когато бе спечелена шампионската титла на черно-белите. Пак повтаряме, те победиха всички останали отбори в двата турнира на организирано от фен клуба на Ливърпул, включително и градския съперник Ботев. Ето е купата и другата